Предаването днес е посветено на спасяването на българските евреи и конкретно на датата 10 март. Защо тази история трябва да се разказва отново? Ако започна с баналността, че в бързия делник забравяме достойните дела, 10 март е една дата, която ни позволява да си спомним за един от подвизите, извършен от българският народ и от българското общество. Това е акцията по спасяването на неговите съграждани евреи от депортация в лагерите на смъртта. Преди 63 години на тази дата, 10 март, е отменена заповедта за депортиране. А защо трябва да се разказва? Рядко българското общество е било толкова единодушно и обединено около една идея. В този момент, в нелеките условия на война, която бушува в Европа, по-голямата част от българското общество, от най-бедните му слоеве до негови елит, духовни водачи, политически лидери, най-видните интелектуалци, се е обединила и е заработила, при това без някой да ги организира от някакъв център, е заработила за спасяване на своите съграждани евреи. Каква по-достойна и хуманна проява? Затова тази история трябва да се ползва, за да внушава във всички нас, гражданите на днешна България, и самочувствието, че нашето общество има потенциал и сила да бъде достойно и зряло, и чувството, че имаме една история, с която можем да се гордеем пред целия свят. Защото тази проява на българският народ е един от най-съществените му приноси в световната хуманност през 20 век. Затова трябва да се повтаря, според мен.